Здравейте, казвам се Иван Спасов и съм 3D артист в Snapshot Games. Също така преподавам 3D инструменти в Arc Academy. Много обичам видеоигрите, много обичам комиксите и бойните спортове. Видеоигрите за мен винаги са били един изключително голям източник на вдъхновение. Много обичам японски заглавия, Dark Souls, Devil May Cry. Общо взето японските дизайнери на игри разработват неща, които са доста експериментални. Винаги ми е било много интересно да видя какво могат да направят с продуктите, които създават. Също така, някои от най-големите влияния за това, което правя в арта са комиксови художници като Джо Мадурейра, Тод Макфарлейн, Роб Лайфелд и други подобни. Много голямо влияние има върху начина, по който като цяло действам и работя. В Arc Academy преподавам софтуери, основно Blender, 3D моделинг в Blender. Това, което студентите могат да очакват да научат от работата си в Blender е създаването на обекти, на low poly модели, high poly модели, минавайки през целия процес на 3D пайплайна, който е от блокаут на самата форма, през high poly модел и така нататък. Общо взето това, което е стандарта в индустрията. Как започна моят творчески път? Като цяло арта винаги много ми е харесвал, много съм обичал да се занимавам с арт, обаче насериозно го взех сравнително по-късно, което създаде пред мен някои доста сериозни пречки и липсата на традиционна подготовка ми беше определено силен проблем. Беше нещо, което трябваше да наваксам и тогава се записах в Arc Academy. Бях студент в най-първия випуск на Game Dev Fundamentals програмата. Академията ми даде изключително много знания точно в тази сфера. Беше нещо, което ми помогна да си подредя в главата всичките знания, които трябваше да добия и ми даде увереността да мога да продължа напред. Оттам започнах работа в Snapshot Games, където към момента продължавам да си развивам уменията и знанията. Изключително съм щастлив, че имам възможността да мога също така да върна част от тези познания на студентите в Arc Academy, където преподавам Tools, Blender, мога някакси да погледна на проблема от гледна точка на човек, който имал същата проблематика и може да помогне да се разреши. Какви умения смятам, че са нужни, че да стане един човек 3D артист? На първо място, както и Борислав Богданов, програмният директор на Game Fundamentals, обича да казва, 3D артистът трябва първо да е артист. Трябва да се развият артистични умения, трябва да се развие способността да се разпознава формата, да се интерпретира в пространството и да се пресъздава в пространството. Това е едно доста комплексно умение, което, така да се каже, преминава отвъд софтуерите, преминава отвъд софтуерния пакет, който човека ползва в съответния момент. Но също така 3D артистите трябва да са и много софтуерно насочени. Човек трябва да се чувства много комфортен в това, което прави с съответния продукт, с който работи. Когато говорим за 3D арт, е изключително важно да се има в предвид това, че има много и различни софтуери, но винаги е добре да се тръгне от някъде, е добре да се тръгне от програма, поне според мен, за полигонално моделиране. Това са софтуери, които предлагат това нещо, са софтуери като Blender, като 3D Studio Max, като Modo. Аз лично съм много голям почитател на Blender, защото е безплатен. Това е нещо, което всеки един артист може да си вкара немедлено в работния процес. 3D артист, концепт артист, илюстратор, включително 3D софтуера може да бъде използван изключително добре във всяка една точка на пайплайна на всеки един артист. Един трик в работата си, който ползвам, когато се занимавам с 3D моделинг, е, че обичам много да анализирам съответния обект. Много се старая да разбера този обект дали е машинно създаден, дали е създаден от човек и всичките импликации, които идват от съответното нещо. Това според мен е много важно за начина, по който самия обект изглежда. Ако обектът е създаден от машина, този обект трябва да има изключително правилни ръбове, изключително правилна форма. Това нещо трябва да се пресъздаде в съответния обект. Ако е създаден от човешка ръка, ако е примерно казано кован обект, трябва да бъдат вкарани съответните несъвършенства, които човешката ръка би вкарала, ако обекта се, примерно казано, кове от желязо или дяло от дърво. И е изключително добре в тези ситуации човек да си дава сметка за това нещо и да използва съответните инструменти. Било то силно влияние на софтуер, ако говорим за машинно създаден продукт, или собствената си ръка в доста свободно изпълнение, ако говорим за нещо, което е създадено от човек.
Процесът на работа при създаването на 3D арт е едно нещо, което вълнува изключително много студенти. Е много важно да се научи да се усвои правилно от самото начало. В личната си работа обикновено започвам от блокаут. Това е фаза, в която след като получа концепта, гледам да хвана основните обеми, така да се каже характера на това, което правя. Дали ще е характер, дали ще е оръжие. Трябва да мога да хвана силуета, трябва да мога да хвана пропорциите, трябва да мога да опиша съответния обект в пространството по хубав начин. След това нещо се преминава към High Poly модел, където трябва да вкарам детайла, който всъщност придава така този точно звън на съответния обект, кара го да изглежда автентичен, кара го да изглежда хубав. И когато High Poly модела вече е готов и вече е финален, преминавам към Low Poly модел, който се вкарва в играта. Създаването на Low Poly модела изисква оптимизация, технически познания. Много е важно модела да бъде технически изряден. След като се създаде този модел, се прави текстура, създава се текстура, прожектират се детайлите от High Poly модела върху Low Poly модела и тогава вече идва така истински забавната част, при която човек може да вкара цвят, живот в обекта, който прави, който пресъздава. И в последствие, след като цялото това нещо е готово, имам задължението да си вкарам продукта в играта, което е най-сладкият момент. Да видиш, че нещото ти съществува в игровия свят. Впечатленията ми от геймдев програмата в Arc Academy са изключително много добри. Това е едно от, може би, всъщност за мен поне единственото място в България, където съм успял да намеря цялостния пакет от умения и от предмети и преподаватели, които могат да ми покажат това, от което имам нужда. Покрива се абсолютно целия комплект от знания и умения, които трябва да се знаят. През 2D фундаменти до 3D фундаменти и в последствие надграждане в профилиране. Като цяло много е трудно на едно място наистина да може човек да групира всичките необходими неща, които трябват за изграждането на един професионалист в тази сфера.